Здравейте! Днес ще направим нещо интересно. Ще надникнем, така да се каже, под капака на атлетизма, за да разберем какво всъщност прави един спортист. Ще разглобим всяко движение на най-основните му градивни елементи, за да видим как точно работи тази сложна машина. Добре, нека се захващваме. Някога спирали ли сте се да се замислите, кои са фундаменталните съставки, които изграждат елитните спортни умения? От какво всъщност са направени те? Точно на този въпрос ще си отговорим днес. И така, първа стъпка – същността на движението. Преди да започнем да строим сложни умения, трябва да разберем основните материали, нали? Всичко започва от тук, от най-простите и универсални компоненти на всяко едно физическо действие. Сега, източникът, който разглеждаме, ни дава един много важен термин, с който да работим – двигателни качества. Това не са просто някакви случайни умения, а са специфични човешки способности, които са подкрепени от наистина сложни механизми в тялото. Нека това бъде нашата отправна точка. Оказва се, че всяко, ама абсолютно всяко движение, което извършваме, може да бъде разложено на три основни градивни елемента – пространствени, времеви и силови характеристики. Може да си ги представим като ДНК-то на атлетизма. Това е основата, от която се изгражда всичко останало. Окей, следващата ни стъпка – движение в пространство и време. Вече имаме основните елементи, нали? Сега е време да видим какво се случва, когато ги погледнем по-отблизо. Започваме с първите два, за да видим как те се превръщат в конкретни качества, които всеки спортист развива. Първо, пространството. Звучи някак очевидно, но е абсолютно фундаментално. Всяко движение си има физически измерения – обхват, траектория, амплитуда. Става дума за физическата сцена, на която се разиграва цялото действие. И ето тук нещата се свързват по един много елегантен начин. Пространствената характеристика е пряко свързана с физическото качество, което наричаме гъвкавост. Колкото по-голям е обхватът на движение в ставите, толкова по-ефективно се използва пространството. Логично, нали? Следващият елемент, разбира се, е времето. Движението не просто заема пространство, то се разгръща в рамките на определен период. Това добавя едно съвсем ново и бих казал критично важно измерение към цялата картинка. Ето тук става още по-интересно. Времевата характеристика е свързана не с едно, а с две ключови качества – бързина, или колко бързо може да се извърши едно движение, и издръжливост, т.е. колко дълго може да се поддържа дадена дейност. Реално, това са две страни на една и съща монета. И така стигаме до финалния трети градивен елемент. Този, който, така да се каже, вкарва екшона в цялото уравнение и придава динамика и мощ на всяко движение. Тук вече връзката е кристално ясна. Силовата характеристика, т.е. способността на мускулите да преодоляват съпротивление, е в основата на физическото качество, което всички наричаме просто сила. Добре, значи, събрахме си частите от пъзела. Имаме гъвкавост, бързина, издръжливост и сила. Но какво става, когато всичко това заработи заедно, в синхрон? Ами стигаме до върховното умение, което ги обединява – ловкостта. И това е ключовият въпрос, нали? Когато един атлет трябва да управлява тялото си в сложно пространство, да го прави за минимално време и да прилага точната сила. Какво е това качество, което виждаме в действие тогава? И ето го и отговорът, директно от източника. Вълшебната дума е ловкост. Ловкостта не е просто отделно качество, а е върховното умение, което интегрира всички останали. Това е способността да се управлява тялото в пространството и времето, като се прилага сила ефективно и координирано. Теорията е супер, но как това се прилага в реалния свят? На игрището или на пистата? Следващата ни стъпка е да видим двата основни подхода, които треньорите и спортистите използват, за да развият тези сложни качества. Източникът ни очертава два основни пътя. Първият е общият подход или ОФП, който цели да изгради широка и стабилна атлетична основа, а вторият е тясно специализираният или СФП, който се фокусира върху конкретните изисквания на даден спорт, за да се постигне върхово майсторство.
Хайде да обобщим набързо. Всичко тръгва от трите основни характеристики на движението. От тях се раждат четирите основни качества, а когато те се обединят, получаваме върховното умение – ловкостта. И за да се развие тя, може да се тръгне или по широкия път на обща подготовка, или по тесния път на специализацията. И ще завършим с един въпрос, който да остане за размисъл. Следващия път, когато гледате мач или състезание, опитайте се да видите не просто спортисти, а едно динамично взаимодействие на пространство, време и сила. Как това променя възприятието за играта? Благодаря за вниманието.